така зарадваме хората с доста голови. По някакъв начин затрудни ли ви Тимана Ботев? И трудно ли беше, да. Все пак и ние играем всеки мач така, както бяхме днес. Нали, отскоро играем с този състав. Трудно ли беше, но... Стойчо Младенов каза, че тези повеки се появят главно за теб, за да наблежиш ти в по-добре форма. Как се чувстваш вече? По-добре ами, със всеки изминал мач, всяка изминала тренировка по-добре се чувства, но не е това, което искам аз да съм. Надявам се, по-добре и по-добре да стане. Обстановката с ЦСКА не ти е непозната, това е втори престой за теб тук. Разбираш ли се с отборниците? Ами да, добре ме приеха, още по-добре надявам се да става. Разбираме се, има настроение в колектива. Просто трябва да побеждаваме и да радваме тая публика, която идва на всеки мач. В понеделник се изправяте срещу Черноморец. Очакваш ли да вземеш участие в този двубой? Значи това аз не мога да го реша, това го решава треньорът. Надявам се, но каквото решете, това. Физически, кога смяташ, според теб можеш да влезеш вече на пълни оборот? Значи мисля, че физически съм не на 100, на 120, защото само с топка не съм работил 20-30 дена. И малко ми е по-трудничко, но ще вляза най-скоро време. Благодарим.